Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем мини-игри и за първи път ще играем състезание, при което на всяка обиколка си сменяме колата, но няма да ви казвам какво се случи, искам да го изгледате сами. Преди да започнем обаче, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да видим 10 000 лайка и освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. И най-важното днес, от 16.00 съм нажила в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. На стрима ще играем Sea of Thieves, GTA 5 Roleplay и накрая ще завършим с GTA 5 мини-игри. Така че елате и да се забавляваме. А сега, приятно гледане! Надявам се покемона да може да играе! Сигурно му е бъпната колата, дай да знам. Па се искаш и да тестваме, ще застана до тебе без да ме буташ, защото ако буташ... Не! Номера ми завършва на 69, което значи, че ще ви търбуша яко, брат. Баси, не, ела, тук искам да видя на топ спид. Отивам в центъра, ако... Не, махни се! Няма! Не. Няма да видя дали ти е по-бърза колата. По-бърза ми е, да! Усещам го. Да го усещаш го, ти понеже си карал нормален интерсептор. То си не знам предсакър, че какво му направи. What? Моля! Започвам лошо. Верно си е. Много футаж, бе. Брат, издрифтих в тебе, не ме ли видя. Брат, ако ще ме дуеш е лепно. Не ми е доскапа ни тролчка. Тролнахме го. Нека. Мале, какво ми стана с колата, бе, брат? Карака. Майк, шатна. Айде, моля! Моля! Ще се махам. И това не го уби! Това не беше докосване! Ето, как да ги убия всичките, брат, при положение, че тъпата игра? Нито един път тагерите на този мост не са убивали всички, нали знаеш? Неверно. Поне аз като съм присъствал. Не са. Аз се махам. Ето, го убих от... Само да кажа, че те имат още 2 минути и половина, а има само 15 човека. Може и да ги убием. Ще успеят, да. Лад, възети при мен врезна в стената. Така те умря. Ударение на века. А, моля. Той го прецака. Добре. Браво, справяме се чудесно по принцип. И брат, аз как да игра, знаеш какво? То ще го троля, ела да го убиеш. Василий, идвай веднага. Леле, добре. То ще го троля до смърт, пратих ти го в тебе. Моля! Убих го, yes. Не, другия го уби, аз го докосах, обаче не го убих. Не ме интересува това, често ти казвам, не ме интересува това. То се прецака. Моля! Моля! Брат! Десингва. Да. Десингва. Оф. Козака е пред тебе. Да, виждам. Тия се изтърбушиха взаимно. Прайте си мапа, защото това беше... Бра, о, какъв флип само, това ми хареса. Да, това беше яко. Бум. А, моля! Брат, какво става, бе? Как да ги убием, ми кажи? Той се телепортна през мен. Той те преобърне ти да го уби. Не, той се телепортна в мен. На моя екран. Ти си пъзвам. Имате една минута... Еми няма как да ги убием. Не, има как, това дори е победа с проблема. Не, това за мен не е победа. Боро, винаги остават по няколко човека, нали знаеш? Не съеш ли ти? Според мен трабият. Зависи да. Аз знам какво ще направи Васил сега. Не. Това самата игра... Бате, стига бе! Убих 10 човека ти казвам! Не може! Еми, липва се. За жалост. Та ще умре! Умри! Ако не... Да. Щяхте да биете. Еми щяхме! Аз ги бутнах 10 пъти! Нека седете, ако искат. Той ти като влезеш пак няма да отворим, защото трябва да правим тези неща. Да ти говоря. И хубаво. Ще преча. Не, няма да пречат, докато не го обявим, че отворено няма да пречат. Аз мога списъка да си го правя, ако искам и на луната. Те нека седат пред това. Добре, че тофото не успя да стигне до мен. Да, ама ние не знам какви коли в момент са внесени. Да не знам. Аз знам кои са внесените. Поне тия, които са от мен.
Аз го имам списъка. От моите коли. Ей, коце! Той твой списък аз го довърших. Нали се? Пък имаше мотори, които по принцип си ги има. Оле, бошки. Ми то няма други мотори. Това беше епик. Оле, имаше фаджо мод, което по принцип то си го има. Имаше и торнадо, което по принцип си го има. А с руинари не мога да се бутна от хората. Да бе, да бе, не мога друг път. Аз се скрам, че чу. И не мога да бутна никой аз още. Аз съм мъч. Ой, тука няма! Не, това беше чиста карма, за която ти го бия някой. Това беше просто най-голямата карма, която можеш да ми пише на игра. Баунтито на игра. Коца не мен! Опа, имаш Инстаграм. Коца имаш Инстаграм. Брат, аз се махнал тука. Този как се сложи най-грозните гуми на планетата. Баунти Шарка е с най-грозните гуми на планетата. Не! Уцеля? Не, не уцелях. Василе, скочи го бито. Чакай! Хубаво изчакам. Скочи, скачи, скачи. Боже, скочиш, наистина ще направиш нещо. Нищо не правиш, себе си ще прецакаш повече. Ти ще се обърнеш. А кто е върху него? Няма да направи нищо, ако е върху него, това ти казвам. Ще направи, не, не, ще прави, прави, толкова при... пъти съм го правил, нали знам. Добре, няма, няма да спори, няма смисъл. Ти... Познавам играта как работи. Това, че трябва да направи нещо според вас, не означава, че ще направи нещо. Да, ще го повдигне лекичко и най-много се обърнеш сам. А то умря ли, Тофу? Да, разби се някъде. Мале. Скочи долу при Баунти Шарка. Чакай, бе! Ай, виж, Марто е сам, ти да го блъснеш. Мокни имам! Нуп. Нуп. С победата играе. Нуп. Победи. А не? Има още ни? Не, разбира се. Победи, победи. Нуба би, разбира се. Yeah, boy! Айде! Много добра победа направо, толкова си добър, Василе, леле. Ятлите! Кое си имаме тука? Я мотор. Какво? Да. Оу, what? Е, да, не, спокус, спокус. 50 са добре, аз съм на вид за 50. Рандомол, е, ес, рандомол. Е, хорош, рандомол. Брат, сакато ми даде по едно колело. Това не е като рандомола на бръв, защото при бръв има и косачка. Косачка с 3 мили в час. Мани, а онова другото? Косачката е най-бавното нещо в игра. А ония трактор? А, той е, той е третото най-бавно. Най-бавните, трите най-бавни неща са трактора. Айде! И косачката. Аз съм с перфект. А, чакай, ние първо се правихме, аз не правих нищо, се боже го! Браво, монстър е! Айде! Палим! Или почти ме отпреде. А, аз няма права бърнаут. Това е, аз пак съм си почти ме отпреде. Айде, пак не сме една една гума. Мале, да, тука много лагва. Майко, майко, майко. Начало да и като си пуснал тази карта ми лагва на гъзвата. Оле, майко. Бос се оправим. Също, оле, защо ме изчезват графиките за първи път тука? Айде бе, каква клашерина бе! Време е за смяна! Леле! Какво ми даде? А, това ми дава. Това ще е само с апокалипсис неща. Да, да, само с апокалипсис. Нула! Една обиколка е? Остър е специално за тебе, даде ми даде. Какво е той нещо, бе? Какво пишеш там? Въй! Не знам. Как ще ми даде тази, бе, човек? Да се виж зад тебе с куса. Не знам с куса, ама... Аз съм 18-ти. Аз съм на тето, защото бях да за сил в момента. Аз съм вас първи! Окей, опитам се да пулам някаква линия, не се не получава. Мале, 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 мале. Е, сега ще ме минат. Може ли нещо? И иска казвам да ти кажа, че тук е доста добро. Така, я да видим сега какво ще ми даде на мен. Ама има и доста. Ооо, Империор, човек. Император. Аз по Империор. Да, това пред мен е доста. И на мене ми даде Император. И са тия неща, не ми дал, бе. Това много дрифта обаче. Не изпусна почти нищо, нищо забавно.
Лагаря! Фъкъпнах. Аз съм последен. И това се върши. Аз не разправих това, какво трябва да се бъде, какво си те заеми? Да, да си ме мапна, аз съм с танкче. От второ място на сърба. От второ място на сърба. Тук е на коя най-бързо? Монстре, здрасти! Майната ти. А, вижте, той има остатни 4 минути. Найтмер Брусър. Какво? Леле, майко! Пецака тежко задни спуска. Да, даде ми само онско тръпче. Джиджи, никакъв шанс да съм в топ 10. Аз съм сега върхидова по нещо. Аби казах ви, бе, хора, тук няма значение дали си в топ 10, тук трябва обиколката ти да е най-добра. Ето, принципно обиколката ще ти е най-добра с мотор, да. Надявам се да ми даде мотор, аз факъпнах, аз забрави да... Монстър е, здрасти! Танк, брат! Ти си тия танкове не ми дава постоянно? Не обичам танкове! Е, да обичаш! Не бе, това не мисля, че е на най-добра обиколка. На най-добра обиколка. Абе, най-добра обиколка. Абе, това, това е хубаво. Ама, те и преди сте го правили това. Брат, надговаряте се, млъкнете! Ще ви мютна! О, не, аз хомстирам. От второ място на вълна. Ааа, са скоч! Даде ми са скоч! Какво е това, бе? Уне, не си с танк фокус, така че не се оплаква. Тирай, какво след танка? Това нещо не може да завива, ако му се дава газ. Въй! Искам такова! Не е по-дел танка, танка е по-бава, с много малко спи. Ще се постара сега за най-добра биколка. А той танка бъгва, защото чупи се едно... такова цемента. Дори вас имам. Аз мога на някой това да ми е добра биколка, ама... Сега пък ми даря бушче, брат. Давай, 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 давай. Дай газ, дай газ. Моля да съм. Още едно ваше. Това е най-добра. Не, няма шанс да ми е най-добрата това. Монстър е скорвач, едва ми че си брут си. Брутус. И си! Отдолу дясно, виж, долу дясно. О, импейна. Най-добрата ви е обиколка колко секунди е? На мен ми е 38... Те е моите 40. 37. 36. Да, защото хоро прави... Ей, сега ще направим добра обиколката, стига да ми даде. Хубава количка. С мотора аз забравих да дам буст с моторчето и се оставах много. Мхм. Фьюч, ай, император най-накрая не ще. Давай, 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 давай! Не бе, просто бутна някаква лампа. Или не, това бе, преслов. Чакай. Преслов. Дай ми нещо хубаво, моля те. Мотор! Доминатор, не. Това не е хубаво. Дай бе, доминатор, сте добре. Още един импейлер, окей, два пъти подарят. На мен няколко пъти подарят. Какво ще му дава хубави коли? Няма да стигна 40 секунди! Началото бяха траш. Аз съм с... най-големият цистерняк. Най-големият цистерняк, монстър, едва ти ли си? Не, това е зей. Аз съм цистерната. И аз съм цистерна, защо бе? И аз бях цистерна при малко. Просто сме брате по цистерна. Бог, според мен не ти е толкова лошо. Давай, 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 давай. Не минеш преди към на биколката, не. Аз се обърнах. Не, те мина. Зависи какво ми даде. А, мотор, ес, време за... Саскоч! Пак ли саскоч, бе, брат? Окей. Дай, дай! Това ми е надеждата за обиколка. Брат, направих най-добра обиколка с тия траш коли, айде! Коя тя е, брат? 39! Я съм с 30. 11-то място, добре. Окей, това може би ще ми е най-добрата обиколка. Моля те, моля те, игра, давай. Дай, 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 дай! Не чак толкова зле! Само да ви даде хубаво. Това е по-бързо, май. Доминатор отново! И 13-ти сега ще ме мина, защото аз мотор. Айде, дай газ, дай газ! Имате 30 секунди, 25 таш. Порт съм без 33 секунди ми е най-доброто вече. Колко?! Е, 38. Е, не, аз съм 38. Е, ти с мотор! Не, не, нямаш аз, монстър го печели. Монстър е новия лидер, той ще печели. Ще да си подобра рекорда, брат! И някакъв бутна нещо върху мен и ме изкара от пистата! Ама ти го спечели, бе! Кво се оплакваш? Не съм го спечели! Спечели го! Не, няма да го спечели, има време. Има една секунда. А, спечели го, бе. А не съм го спечели, има финална обиколка, брат. Дано да не ме да... Чакай, почвам да събирам неща, да бутам неща. Аз съм на 9-та. Почвам да бутам неща по пътя. Не, ама защо слушал, бе? Не! А! Финална обиколка! Име, да. На второ място ще съм. О, пак съм. Отвратително. Четвърто! Абе, това няма значение, бе, монстре. А, има значение. Не, няма никакво значение.
Това ти е... Аз съм първи за момента! Как си първи пастива? Иска това ви колко си, я кажи. Чакай, не знам. Ми попиши горе без това. Импалер! Това няма значение, бе, хора. Бе, как работеше? Добре. Как разбираш кой ще спечели? Е, не знаеш от момента. Сега ще видим! Добре, айде! You finish first! Еми да! А то се бори само обиколката колко ти е. Се това я да видим. Първи. А напротив? Не. За първи път! И това е хубаво състезание. Много хубаво. Много хубаво. Да. Направо. Е, айде! Удри! Въй, ако не беше първия мод, щяхме да спечелим абсолютно всичко. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!